цунами. Имаше ли нарушение срещу бразилеца? Отговорът е не, така и не прозвуча съдийски сигнал. Асен Митков успя да върне топката в притежание на Левски. Тук вече има нарушение от полза с Кандидо срещу Асен Митков. Любопитна ще е и комбинацията Асен Митков и Патрик Мислович в средата на игрището. И двамата като дефензивни полузащитници. И двамата обаче с функция, в която трябва да организират нападенията на сините. Джевател Джамили твърде дълго си поведе топката.